Живяла някога една стара коза. Тя имала 7 козлета и ги обичала, както майка обича децата си. Веднъж решила да отиде в гората за храна. Повикала козлетата край себе си и им рекла: „Мили деца, аз отивам в гората. Пазете се от вълка. Влезе ли тук, ще изяде всички ви заедно с кожата и костите. Този злодей често се преобразява, но пак веднага ще го познаете по дрезгавия глас и по черните му крака.“ Козлетата отвърнали: „Върви в гората, мила майко, и не се тревожи, ние ще се пазим.“ И старата коза тръгнала спокойно към гората. Не минало много време, някой почукал на вратата и рекъл: „Отворете, мили деца, аз съм майка ви. Върнах се и донесох на всяко по нещо.“ Козлетата познали вълка по дрезгавия глас и викнали: „Няма да отворим, ти не си нашата майка. Тя има тънък и приятен глас, а твоят глас е дрезгав. Ти си вълкът.“ Тогава вълкът отишъл при един бакалин и си купил голям тебешир. Изял го и гласът му станал тънък. После се върнал, почукал на вратата и рекъл: „Отворете, мили деца, аз съм майка ви. Върнах се и донесох на всяко по нещо.“ Но вълкът бил сложил черната си лапа на прозореца. Козлетата я видели и викнали: „Няма да отворим. Нашата майка няма черни крака като твоите. Ти си вълкът.“ Изтичал вълкът при един хлебар и му рекъл: „Ударих си крака, намажи го с тесто.“ Хлебарят намазал лапата му с тесто. После вълкът отишъл при воденичаря и му рекъл: „Посипи ми лапата с бяло брашно.“ Досетил се воденичарят, че вълкът иска да измами някого и му отказал, но вълкът ревнал: „Не сториш ли каквото ти казах, ще те изям!“ Воденичарят се оплашил и посипал лапата му с бяло брашно. Да, такива са хората. Вълкът отишъл за трети път пред къщичката на козата, почукал на вратата и казал: „Отворете, деца! Аз съм милата ви майчица. Върнах се от гората и нося на всяко по нещо.“ Козлетата викнали: „Покажи ни първо лапата си, та да се уверим, че си нашата мила майчица.“ Вълкът сложил лапата си на прозореца и козлетата, като видели, че е бяла, повярвали и отворили вратата. Ала кой влязал при тях? Вълкът. Изплашили се козлетата и бързо се изпокрили. Едното под масата, второто в леглото, третото в печката, четвъртото в кухнята, петото в сандъка, шестото под мивката, седмото в кутията на огромния стенен часовник. Ала вълкът намерил едно по едно всичките и ги нагълтал цели целенички. Не намерил само най-малкото, което се било скрило в кутията на стенния часовник. Като се нахранил, потатрил се едва навън, легнал под едно дърво на зелената поляна и заспал. Не минало много време и ето, че старата коза се върнала от гората. Ах, какво заварила! Вратата на къщичката зеела широко отворена, масата, столовете и пейките били прекаторени, мивката се търкаляла струшена на пода, а завивките и възглавниците били свлечени от леглото. Потърсила децата си, но не ги намерила никъде. Почнала да ги вика едно след друго по име, но нито едно не се обадило. Най-сетне, когато повикала най-малкото, чуло се тънко гласче: „Мила майчице, аз съм в кутията на часовника.“ Извадила го тя и той разказало, че дошъл вълкът и изял другите 6. Можете да си представите колко плакала козата за клетите си рожби. Накрая, сломена от скръб, старата коза излязла навън, а най-малкото козле подскачало край нея. Като стигнали до поляната, видели под дървото заспалия вълк. Той хъркал тъй силно, че клоните над него треперели. Старата коза го огледала от всички страни и видяла, че в издутия му корем нещо мърда. Ох, помислила си тя, нима клетите ми рожби, които той е нагълтал за вечеря, още са живи? Тогава тя накарала козлето да изтича до къщи и да донесе ножицата, игла и конец, а после започнала да разпаря търбуха на звяра. Рязнала малко и веднага едно козле подало глава от дупката. Продължила да реже и 6 козлета изкочили едно след друго живи и здрави, понеже вълкът в лакомията си ги бил нагълтал цели. Ех, че се радвали всички! Почнали да галят милата си майчица и се разиграли като на сватба, но старата коза рекла: „Сега отидете да намерите големи камъни. Ще напълним с тях корема на свирепия звяр, докато още спи.“ Разтичали се 7 козлета, домъкнали камъни и почнали да ги пъхат в корема на вълка. Напъхали толкова, колкото можал да побере. После старата коза го зашила пак. И всичко станало толкова бързо, че той не усетил нищо и дори не помръднал. Когато най-сетне се наспал, вълкът се изправил на нозете си. И тъй като бил ожаднял, решил да отиде до кладенеца да пие вода. Но щом тръгнал и се заклатушкал наляво-надясно, камъните в корема му почнали да се удрят един в друг и да тропат. И той ревнал: „Какво ли тропа и се мята? В корема ми и по червата?“
Не съм изял май 6 козлета, а едри камъни проклети. Като стигнал до кладенеца и се навел да пие вода, тежките камъни го повлекли надолу и той се удавил. 7 козлета видели какво се случило, изтичали към кладенеца и се развикали. Вълкът умря! Вълкът умря! Хванали се за ръце с майка си и заиграли весело хоро. Това е краят на историята. Ако ви хареса, моля, дайте палец нагоре на нашата YouTube страница и абонирайте се за още приказки. До скоро отново!